Общо над 90 нарушения са констатирани по пътищата в област Разград през периода 2-8 януари. От тях 82 са засечени в присъствието на контролните органи, съобщиха от областната дирекция на МВР. За установените нарушения са съставени 18 акта и са издадени 58 фиша. Два от актовете са на неправоспособни шофьори, а 5 на водачи шофирали след употреба на алкохол. Един шофьор е засечен да управлява автомобила си след употреба на алкохол над 1,2 промила. Издадените електронни фишове за нарушения през периода са 38. В малките населени места са констатирани 11 нарушения. Извършени са 27 проверки за наличие на наркотични вещества. През миналата седмица на територията на област Разград няма регистрирани пътно-транспортни произшествия.